днешния епизод ще видите. Валю, влез вътре в заведението и провери дали музиката е на максимум. На вас не вярвам, на колегата вярвам. Отиди да провериш. Ето това е добра работа в екип. И с това може да се похвалим в съдебен спор, нали така? Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Румина Тасевска, това е пристав Валентин Василев. Здрасти, Роми, драго ми е да се видим, здравейте. Кажи сега, силна ли беше музиката? Ми силничка беше музиката, според мен. Ема да, ама ти си бил сигурно до тон колоната и за това. Абсолютно да, не знам горе как се е чувал в апартамента. Предстои да разберем. Днес ще разгледаме иск на жена, която държи селска кръчма. Твърди, че съсед безпричинно се оплаква от музиката в заведението й. Нека посрещнем ищата Таня Михайлова. Таня, здравей! Здравейте! Здравейте! Ищец Таня Михайлова от село Душманци завела иск срещу съсед. Ответната страна в спора не се явява. Представлява се от служебен защитник. Представям ви адвокат Костадин Вачев. Здравейте, адвокат Вачев. Здравейте. Радвам се да ви видя за пореден път. И на мен ми е приятно да се видим. Ответник Петър Андреев не се явява, представлява се от служебен защитник. Таня, от колко години си в тази сфера, в този бизнес? 10. 10 години? Да. Аз си мисля, че този вид бизнес е повече за мъже, мъжки бизнес. Така готина дама като тебе, кръчмата. Еми, така ми се стекаха обстоятелствата. Но си доволна от това, което правиш? Да, харесва ми това, което правя. Сама ли движиш този твой бизнес? Абсолютно сама. Сама? Абсолютно сама. С Нямаш помощта персонал? на мои приятели, които ми помагат. Значи, тя не изкарва твърде много, за да се плаща на персонал. Но предполагам си има редовни клиенти. Редовни клиенти, особено да. по обяд и вечер. Да, обяд, предимно вечер. Нали? И вие си се познавате? Да, аз държех преди това друго заведение. Тук в това въпросно заведение съм трета година. Започнах на 26 октомври. Другото заведение ми дигнаха много наема и аз прецених, че няма как да издържа на този наем. И взе това заведение и сама започна да си го разработваш? Да, то всъщност те си тръгнаха клиентите с мене. От другото заведение, като си тръгнах, те си тръгнаха с мене. Значи добре си въртяла и предходното заведение? Ами да. В смисъл, селото ни е малко, нали? Редовни клиенти, хора постоянни, мои си клиенти, които през улицата се преместиха. За хапване, за пиване или предимно само пиване? Значи, то се води бистро. Предимно е ламинути, кафенца. И с всичко се справиш сама? Да, сама си готва, сама като подпина те с мъже? Ами аз съм оставила в момента една приятелка друга и тя вика, ти така си ги дресирала, че вика, те въобще държат се дисциплини. Браво на теб! Значи... Браво, има уважение. Аз съм доказала и съм казала на всеки един там, че аз не съм за подигравка и че с това си изкарвам хляба. А случвало ли ти се? Имало ли такива ситуации, в които някой нещо да се опитва, да ти намеква? Да, имаше един, който се опита да с извинение напсуваме. Моя баща, Бог да го прости, почина преди 11 години. Оня ден на 1 май имаше рожден ден. И го набих. И какво чакай? И какво? Ами набих го, защото никой няма право да ме псува. Така е. Нали, моя баща, просто и сега да отидете да попитате, той се занимаваше с... Да набиеш мъж? Ами в такъв момент просто предпочитам шамар да ми ударят, отколко да ме напсува. Аз мислих, че ще сваля нещо, той пък гледа. Значи тия мъже са, нямам думи просто. Добре, да се върнем на темата. А музика? Каква музика пускаш в това бистро? Предимно е чалга. Еми те хората на това се веселят. Предимно слушаме радио и евентуално, ако някой от клиентите иска да си издвои телефона, нали, с колоната. И да си пуска по свой. Да си пуска, да, по свой избор. Адвокат Вачев, вие каква музика слушате? Значи аз избягвам чалгата, между другото. Обичам българската музика. Така, значи когато слушам БГ няма радио... да ви намеря в кръчмата на Таня. Ами рядко.
И смятате ли, че всеки може да си пуска предпочитания, когато има и работно време и се спазва? Да, разбира се, всеки може да пуска музика. Проблема е в нейната сила, защото има наредби, с които се установява стойността, т.е. силата на музиката в децибели. И тя е различна в различните часове от денонощието. Добре. Но темата за звука и за шума като цяло е изключително обширна и важна. Тя се регулира на национално ниво. Така че в никакъв случай не е за подценяване. Абсолютно. Малко към края на нашето предаване аз ще ви попитам наистина по какъв начин могат хората да претендират, ако са притеснени от шум от заведение. Разбира се, да. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписана на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Може да се свържете с нас и на телефон 088-6363-444. След кратко прекъсване ще видите и ответната страна в спора. Кой се прави на певица? Тя и приятелките. Сериозно ли? Да, миналото... Караоке ли си правят? Да, миналото лято стана скандала, защото прибирах се и чух на микрофона как поздравяват баба и дядо. По микрофона? Просто безумие. Вие сетихте ли се да отидете да й дадете бакшиш за поздрава? С просто момиче, какво? Здравейте отново! Продължава излъчването на Съдебен спор. Ищцата Таня Михайлова е завела иск срещу съсед, който често викал полиция заради музиката в заведението им. Ответникът Петър Андреев се представлява от служебно назначения адвокат Костадин Вачев. Петър и съпругата му са гневни на Таня, че храни бездомните кучета, които са изхождали при колата им. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Здравейте, Петър. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свърза Таня Михайлова, която твърди, че неоснователно се оплаквате от музиката в нейното заведение. Така ли? Веднага ще докажа. Значи, проверете в Пирдопа, в полицията, колко сигнала съм подал. Тук не може да губите си времето. Да. Тук не може да се спи. Не се грижете за моето време. Тук не може да се спи. Така. Значи, нейното заведение за бързо хранене се намира срещу вашата къща. От колко време работите? Трета година започнах. Трета година. Ще да проверите сега. Шумът от какво естество е? Ами вижте, първо имаше една колона тук отвънка, слава Богу, вече я няма. Няма жива музика. Камелия не пее. Не, Камелия не пее, пее на запис. Така, тук, например, онази вечер ги извика хората и дойдоха. Сега какво са си говорили, какво не знам. След това спря. Намали се. Аз не искам да се спира, не искам да й преча. Искам просто да се съобразява с другите. Както аз се съобразявам. Какво е работното ви време? 11. До 23 часа? Да. Може ли да минем от тук, че по-широко? Първо да ви кажа. Искам да дойдете и да снимате след малко тук, да видите какво... Вие сте съпругата на Петър? Да. Да дойдете след малко да видите какво е зад колата ни от кучешки и денонощно лаят кучета, ги прибира в заведението. Но аз като ви слушам, се чудя защо вие не извикахте Таня. Май вие сте потърпевши. Защото я виждам, че е нещастно момиче и мислех, че ще се разбере един ден. Но то се влияе от други тъпи същества. И повече не искам да говоря. Тя се грижи за бездомни кучета, които ви пречат на вас. Сега само съм лакнала. Ето къс. Колко на брой? 5-6, да знам колко са. Не знам, не мога. Една зад колата ми. Вижте сега. Музиката или бездомните кучета са в основата на влошените ви отношения? Като цяло започна първо от бездомните кучета. Когато се премествах от другото заведение, 2 от кучетата бяха тук. Той тогава слезна, направи ми скандал за това, че не може така кучетата да върват по мен. Не може, и така нататък. Значи аз, когато не искам да ми се влиза и да ми влизат, в случая сложете си една ограда да не влизат. В момента как няма да влезне? Тук и лисица ще влезне, кон ще влезне. Когато държим... Кучетата проявяват ли агресия? Не. Е достатъчно да лаят. Не. Нападат ми внуците. Внуците нападат. Този
подстъп към къщата Това ми е частен имот. е частен имот. Просто не е ограден. Затова влизат кучетата. Няма как да е Вижте, ограден. господин, ето. За да си паркирате автомобила. Точно, Той да. се е в имота. Искам да ви кажа нещо. Много ви уважавам. Загражда имота. За да нямаш претенции, кой го нарушава, кой ти влиза вътре. Но Таня казва, че вашия зет хвърля пиратки по кучетата Това не ме интересува. и ги агресира. Аз какво да направя? Не ви интересува? А знаете ли го? Не, бе, не знам, бе, аз не съм Всички виждал. Каква цел? Всичките го правят, Не защото само той, те им тук отиват много под хора го колите. правят. Много Под хора колите им го правят. отиват. Ето той е А там. конкретно вашия зет защо хвърля пиратки? Питали ли сте го? Под колите, под колата. Питайте го. Не го питайте. точно Защо заради питате нас? Вижте. Защото сте роднини, предполагам си говорите. Вижте, момент. Аз съм ви симпатизант на вас. Обаче много хора злоупотребяват с вас. По какъв начин? Ето, по такъв. Вижте, това, че някой ни е потърсил, не означава, че аз му вярвам безрезервно. Не си мислете за мен, че съм наивен. Аз съм обективен и факта, че съм тук, това означава, че идвам непредубеден при вас и искам да чуя вашата гледна точка, вашата позиция. Бъдете сигурен. Трябваше и аз да ви повикам, но както и да е. Това... виж какво. Може да благодарите на Таня. С това момиче просто... Що не отидете? Ти ни е извикала. Цеци, махни, бе! Що не отидете Тук да не стане и самеен скандал. Що не отидете при кметицата да ви даде някои неща, сведения за нея? Какво ще науча? Не знам, ще видите, тези маски законни ли са. Всичко е законно. При кметицата ще се докаже дали са законни. Петър, колко често вика полиция заради вашата музика? И сега за севте, откакто седнаха тук преди няколко дни, не знам точно кой ден беше, клиентите отвънка дойде полиция. Миналата година се налагаше... Какъв му е рекорда? Една вечер 3 пъти. Като седмично? някой от сигналите може да проверите в полицията, даже той въпросната вечер се скри, не иска да излезне, полицаите влязоха, аз бех измила и изчистила заведението. И той казва, имаме сигнал, идваме да видим какво става тук. Даже един полицай се пошегува и каза, че крайно време ще започна работа при тебе. Вие направо сте си станали роднини. Седмично органите на реда колко често ви посещават? Моля? Седмично органите на реда колко често ви посещават? Година от седмица 7 дена, поне 3 пъти. Така е. Така е. Има ли пиянски скандали или музика, която върви като фон на разговора? Има се разправа. Не. За скандалите ги оставят. Аз говоря за музиката. То няма клиенти, какви скандали. За музиката Те са говоря. 3-4 куклички, където се събират. Куклички ли? Да, ето такива са някакви, където се събират. Как изглежда тук местните куклички? Елате да ги видите някоя вечер. Да. Ще останете много добре изненадани. Да. Елате да ги видите. Жени нарисувани, нагласени или какво? Прозореца е да им слушате приказките. Какъв е репертуара? Не искам да говоря. Вижте, не е за... Не искам да говоря. Точно е за говорене. Сега ви е паднало. Не искам да... Някакви селски кокони или какво? Да, нещо такова. И това вас ви дразни? Не това ме дразни. Не Дразни дразни. това, че музиката гърми. Каква е музиката? Много силна. Вие Силна. Абсолютно, много силна. Можем да демонстрираме, господин Игнатов. Айде да... Добро предложение. Така, ето тук никой не живее, тук никой не живее. Какво да ви кажете? Щом през 4 къщи я чуват музиката, значи се чува. Това нормално ли? Питам те. Не, това е ниско. Това е пак ниско, а нормално ли? Вечер, когато е тихо, със сигурност се чува още по-силно. Аз тогава викам полицията. Тогава викам. Знаете ли кое е странното във вашия случай? Че обикновено с нас се свързват хора, които са потърпевши от силната музика. А тук причинителя на шума, на силната музика, той се свързва с нас. Просто палачинката е обърната. Таня, вие какви несгоди търпите от действията на вашия съсед? Това е силата на музиката. Максимума на колоната. 27. Онази вечер беше по-слабо от това. Значи вие преценете, ето минават колите, музиката не се чува. Как така, като дойде полицията онази вечер и веднага намаля? Нямаше 10 часа още. Дойде в 10 без 20. И намаля музика. При работно време е 11. Работно време, бе. Какви сте глупости? Аз това не го измислям. Ти си имаш работно време, работи си, само че не причина. Полицията трябва да се води по вечерната тишина или по вашето работно време? По моето работно време, по закон, защото закона, Конституцията не ги измислям аз.
Аз не ги измислям тези. Какви несгоди търпите от действията на Петър? Какви са неудобствата? Той не се съгласява с нищо. Аз не искам да ме възпрепятстват работата. Първо, значи музиката от другия месец влиза лятното време, което означава, че лятно работно време ще бъде до 23 часа. Преди 23 няма как да няма музика. Защото от мен от това ми зависи всичко. Всеки един клиент предпочита. Без да пускаш толкова силно музиката, бе. Пусни си да го слушаш хората те. Това е силно. Това е музика. Явно, когато клиентите слушат музика, им се отваря глътка. Само, че Вярна ли ми е логиката? Да. Вижте. Като цяло обстановка и музика на всеки един човек му е приятно. Максимално ли усилена? Максимално усилено. Що спря? Защото е на интернет и спира, когато няма обхват. Дайте да проверим. Да. DJ Жоро, ей! Това е максимума. Музиката е на макс. Това е капацитета на колоната. За мен това е силно. Ето хората да го намали малко, да видим хората да се чуват пак. Вижте, това е тормоз. Аз съжалявам. Не искам да се. Трябваше аз да подам. Нищо не пречи. Не, последно съм подал. Тормоз на вас, как ви се отразява този тормоз? Не се спи, господине, как да се отразява? Това е... Тя казва, че работи до 23 часа. Вие явно си лягате по-рано. Колкото си искам, толкова си лягам. Въпросът е и през деня... Питам ви, не за да се заяждам, а за да разбера наистина какви неудобства търпите. Казах ви какви. И през деня дори е силно това. Защо трябва да го слушам аз това? Ако е друг жанр? Не ме интересува. Искам просто да живея. Искате тишина? Не тишина, спокойно да се живея. А вие какво искате, госпожо Михайлова? Искам да си работя спокойно. И мисля, че музиката въобще не е проблем. Съм 100% сигурна, че горе в неговата стая няма как да се чуе тази музика. Бях в заведението, сега ще ви дойде и на гости. Добре. Не намалявайте музиката. При затворен прозорец музика не се чува. Чува се. При затворен прозорец. Не, сега отворихте прозорец. И да го пуснат до края да видите. Искам да кажа, че аз съм внучка и живея малко по-напред. 4 къщи по-натам. Музиката се чува дори у нас. На затворен прозорец. Не го казвате, защото сте пристрастна. Не съм. Тя има 2 малки, едно бебице и едно по-голямо на 3 години. На 1 и на 3. Да. И това е безумно, защото супер много ви уважавам, но тази простотия и тази селения се търпи. Нямам идея защо. Нито кметицата е съгласна, нито който и да е било друг от селото. Но нали сте съгласни? На едно мнение сме, че при затворен прозорец музиката не се чува. Сега не се чува. Не се чува сега, но иначе се чува. Ето сега чува ли се? При отворен прозорец, да. Не, това нищо не е. Идете да си проверите колко е пусната. Искам само да кажа, че щом у нас се чува, смятате ли тук дали не се чува на затворен прозорец? И казва, че мъжът ти непрекъснато е фърлял пиратки за тия кучетата, къде Признаваме си, фърля пиратки, само че аз излизам до магазина с 2 деца и кучетата са по мен. И тя казва, че не я нападат. А с каква цел той го прави, хвърля пиратки? Вашия съпруг? Защото така ги плаши. Те не само по мен ходят. И Но това не ги ли прави още по-агресивни? не, така бягат. И ги няма поне за 1 час, в който аз мога спокойно да изляза отново с децата, дали до площадката, дали до магазин, дали да дойда тук. Не може да намерите подход към кучетата, добронамерен. Как? Аз излизам с торбите и те тичат по мен, господин, аз съм с 2 деца. А тези кучета как се появиха тук в селото? Тя ги храни. Не, в селото, както знаете, навсякъде се пускат. Някой има, на някой му се ражда куче, идва, пуска го и така нататък. Смисъл, дали те сами се разбират. Но каква е вината на Таня Михайлова? Че тя ги храни по този начин, стоят наблизо в района. Дали тук? Те стоят тук до колата на дядо ми. Това не е ли благородно, че храни бездомни кучета? Аз нямам против. Само, че ги храни от тях. В момент да си ги храни е там на... Тя много добре знае къде трябва да ги храни. Има Кое е мястото? Вие от вас сте се оплаквали, че ги храни отвън, нали? Ма храни ги, те идват после да се изхождат на нашето место зад колата, нали? Видяхте какво е зад колата? Няма да викам полиция. Идете долу сега и вижте на колко е. Или да отида аз. Вариантът е да дойда да живее във вашата къща, за да има тишина и спокойствие.
Нали казахте, че... Давам разумно предложение. Не, аз ви давам друго предложение. В момента на максимум ли е? Не мога да се клонирам, да бъда на две места едновременно. Сега ще помоля колегата да провери. Само, че сте почти убеден, че не е на максимум. Как се е на максимум? Валка! Валио! Влез вътре в заведението и провери дали музиката е на максимум. На вас не вярвам, на колегата вярвам. Отиди да провериш. Усили се музиката. Ето, сега затворете прозореца, докато няма... Ама той сега не е вярвам. Не, затвор. Това ли е на Макс? Макс. Така, затворете прозореца сега. Вие се уверихте, че тя манипулира... Само, че тя грачи и на микрофона също има разлика. Нека заграчи. Кой се прави на певица? Ами, тя и приятелките. Сериозно ли? Да, миналото... Караоке ли си правят? Да, миналото лято стана скандала, защото прибирах се и чух на микрофона как поздравяват баба и дядо. По микрофона. Просто безумие. Вие сетихте ли се да отидете да й дадете бакшиш за поздрава? С просто момиче. Заради това по същество станахме за смяна. Чуйте. Нещо такава. Ама дядо, то се чува, няма Чува се, да. Ето и сега се чува. Сега предлагам да отидем при кметицата на селото. На здраве! Вие сте съседи? Живеете в непосредствена близост до заведението на Таня Михайлова. Изпитвате ли неудобства от силната музика? Чувате ли я? Не, чуваме, разбира се, но съвсем... Не ви дразни? Не ме дразни. Не ме дразни музиката. А как ще обяснявате твърденията на Петър? Неоснователно капризен ли? Неоснователно капризен. Не, без коментар. Вижте, алата ми казва. Коментара като съседната кръчма, когато имаше оркестър, тогава нищо не се викаше. Нито полиция, нито нищо. В един момент затвори кръчмата, започна тук някаква музика и започнаме тинтири-минтири, пречи ни това, пречи ни онова. Ами ала до вечера вкъщи да видиш за какво става въпрос, бе. Еми аз къде съм? Да не съм много... Виж, музиката не отива на там звука, а отива директно там. Отива там. Течението е тук. Музиката по-скоро се чува насам, но не мога да се оплача. Течението води музиката във вашата спалня. В спалнята, нали, но покрай къщата, но не. Майка забравя да ви кажа, майка я изгони от вкъщи. Нямаш право да ми коментираш. Майка я изгони от къщи тази жена. Първо нямаш право и не си Питайте да. Аз не го сега при кметиците ще отида. Който ще ме съдиш, майка ми какво е направила и как го е направила. Първо, не си ми никакъв, ти на мене. Тук става въпрос за друга гледна точка. И не дай да мешаш едното с другото. Дай да говорим по същество. Значи проблема като цяло е... Прави внушение, че сте конфликтна. Дядо ми, леля ми, стринка ми и така нататък. До 10-то коляно няма как да оправим родите. Мисля, че оставам го без коментар това. На простака отговори с мълчание. Да не сте слушали музика силно вкъщи? Това са си лични неща. И мисля, че не съм ви повикала за това. Точно така. Така. И той няма право да подхваща тема. Го направи. Но го направи. Съответно, какво следва след това? Следва, че отиваме при кметицата. Да, хайде. Здравейте, дами! И на кметицата на село Душанци казвам добър ден. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. Тук съм заради оплакване на Таня във връзка с нейния съсед Петър, който по думите се е оплаквал неоснователно от силната музика, която звучи в заведението на Таня. Вие уверили ли сте се, че музиката е силна в заведението на Таня? Да. На 2 пъти. На 2 пъти. Да. Какво предприехте? Наложихме и глоба. Глобата беше платена с стотинки, чисто подигравателно. Глобата в какъв размер беше? Глобата сега подсказвайте, Таня. Помагайте. Ето го. Вие сте подготвена? Да. Кметицата ли ви губи? Аз за обществения ред, по наредбата за обществения ред мога да я глоба, за шума... 50 лева? Да, и това е. Как платихте глобата? На стотинки. Жълти, бели, какви стотинки? Жълти стотинки. Много време ли ги събирахте от оборота? Имах си. Това имам, това плащам. С каква цел?
с цел, че нямам други пари. Нямахте едри? Тя ми каза буквално, че на другия ден трябва да го плата. И аз имах такива пари, такива платих. Не мисля, че след като банката ги раздава тези пари, аз съм направила престъпление. А нали не мислите, че аз ще ви повярвам? Безспорно, жълтите стотинки са законно платежно средство. Да, приели. Даже 3 стотинки бяха по-малко. Госпожата дори не си приброи на каса стотинките, в едно пликче ни ги остави. Събрахте ли ги принудително 3 стотинки или не? Опростихте ги? Дойде да си получи фиша. Взема платежната квитанция и си ги дадах. Но според мен е много наивно оправданието ви, че не сте имали едри пари. Без да знам подробности, според мен това е вашия начин да изкажете възмущение, протест. Не става въпрос за възмущение. Просто така си го прецених. Че няма да си дам от книжните, ще дам стотинките. Добре, че глобата не беше по-голяма. Да, имам. Мога да я поема и по-голяма да е. Много ще ви тежи, докато дойдете до кметството. Няма значение, ще я нося. Не ме бърка мен това. Така. А бездомните кучета на кого пречат? За които Таня се грижи и ги храни. Ами, щом се грижи и ги храни, да си ги вържи вкъщи. Но те не са нейни. Бездомните кучета са на всички нас. Ами да, на всички нас. А когато се обадим на 4 лапи, какво ни отговарят, мислите? Те си ги пускат тук. От такива оплаквания и бездомните кучета, вече и договора, който имахме с човека да дойде да ги обезпаразитява, да ги кастрира, не, постоянно се пускат. Но трябва ли да държите Таня отговорна за това, че се грижи за бездомни кучета? Ами, в заведение за обществено хранене, където се предлагат и хранителни... Предлагаш храна, нали? Вие изехте функциите на Българска агенция по безопасност на храните. Така че не смятам, че е много редно там, където кучетата си маркират територия, защото храняйки едно и други бездомни кучета там се навъртат. Кучетата влизат в заведението ли, Таня? Да, имаше въпросно куче, което влизаше в заведенията с лични средства. Я закарахме, кастрирахме я, обезпаразитена с паспорт. Само, че я убих. На 26-ти кучката беше убита. Кой извършители? Знае се, но то ще е на... Човек от селото? Да, човек от селото. Парите са си пари, независимо дали жълти стотинки или банкноти, нали така трябва да имаме уважение. Като цяло, да. Да, като цяло, да, но на всички не направи впечатление, че Петър си държи ръката по малко необикновен начин. Какво му се е случило? Имаш ли представа? Ами... Точно не знам. Знам, че някаква злополука е станала и сухожилието е измъкнато и оттам. Може ли в резултат на това да е станал малко по-изнервен? Все пак да не си служиш с една ръка и то дясната? Не мога да се съглася много с това, защото човек е човек, когато във всяка една ситуация. И ще дам като пример. Моят дядо, Бог да го прости, беше 13 години с удар, парализирана дясна страна. Той грам не се промени от към човещина, от към всичко. Да, значи не може да е това не причина. се съгласявам, значи или си човек, или не си. Добре, а ние тук, докато гледахме репортажа, стана въпрос, че кръчма, имала и кръчма преди това, не знам дали е същата, за която каза някой от съседите, която е била затворена. Да, това е заведението. И ти ми каза, че това е заведение на внука му. Нали така? То е в къщата там, в двора им. И те го държаха. Те са държали заведение за известно време? Да. 2 месеца беше много. Чудно ми е дали тогава пускаха музика. Тогава беше много. Вие чухте и съседите. И изведнъж кръчмата колко време проработи? Повече от 2 месеца не беше. Месец и половина, може би някъде. И да. Но принудително или просто затвориха? Не успяха просто затвориха, не успяха. Добре, мислиш ли, че може някаква злоба, завист? Ти си жена, справяше там, си дисциплинирала всички, които влизат в тази кръчма. Значи на мене грешката ми е там, че аз винаги съда по мене си. Аз съда по мене си, че не би го направила не би го направила и за и другия така, срещу мен. Не е точно. Нали, това е... не е точно. Да, не е така. Да споделя, защото аз 10 години държах кръчма, когато дойде. Добре, не, кажи и после ще поканим съдия Сотиров. Така, при мен беше така, че при мен с главички лук отгоре ме мериха.
по същия начин спирах музиката, после наливах вода върху клиентите, върху главата, по същия начин от някаква завист и така нататък. Искам да кажа, че нейната работа никак не е лесна. Това са най-трудните години в моя живот. От всякъде проверяват, хората ни я обичат, тези, на които не сте стояли до късно, ви чупят стъклата на кола и така нататък. Тя просто е една струна, тази жена. И въпреки всичко, аз само ги държах тук за панталона и така ги блъсках навън или тук съм ги блъскала. Просто много е сложно нейното. Проверките, които се извършват от Комисията за защита на потребителите, така че никак не е лесна нейната работа. Разбирам, наистина. Нека да поканим съдия Сотир. Съдия Иван Сотиров. Добър ден, уважаеми съдебни заседатели. Добър ден и на красивата Румина Тасевска. Сядайте. Откривам съдебното заседание. Започваме гражданско дело. Образувано е от Таня Михайлова. Лично присъствате в съдебната зала, а ответникът Петър Андреев не се явява, представлява се от адвокат Вачев. Съдът определи и дава ход на делото, защото няма процесуални пречки. Така ли е, адвокат Вачев? Госпожо Михайлова, моля, отговорете ми, поддържате ли исковата си молба срещу Андреев Петър? Да. Имам няколко въпроса за уточняване. Село Душанци е около 700 жители, ако правилно съм. Не, по-малко са. С музика ли ги привличате? Клиентите имам предвид. Значи клиентите изискват. Кога за последен път Петър Андреев е злоупотребил, според вас, с вашата лексика, с правото си да подава жалба? Кога беше последния път? Когато е подал жалба, повикал е полиция, обадил се? Като дата не мога да ви кажа. Една седмица преди да се свържа с Жоро Игнатов. И вие го приемате като безпричинно. Безпричинно се оплаква от висока музика. Така ли да разбирам вашето оплакване? Имало ли случай, в който жалбата на Петър Андреев е била основателна? Не. А наказанието, което ви е наложила кметицата на село Душанци, санкцията от 50 лева, как я тълкувате нея? Тълкувам я... Значи тя първо ме подразни с това, че ми каза буквално утре да отида да си плата глобата. Предявявате ли обезщетение срещу Петър Андреев за това, че ви тормози с жалби? Ако да, какъв размер? Колко пари? Не. Не? Защо? Значи, на мене пари, моля Господ да съм здрава и аз си ги изкарам парите. Вие сте дошла, за да се оплачете от това, че ви е създал неудобство, дискомфорт. Да. Това не може да се плати. Вие не искате или аз да го определя по справедливост? Как предпочитате? Ако вие прецените по справедливост, но... Ще представите ли доказателства, госпожа Михайлова? Писмени доказателства носите ли? Не. Адвокат Вачев, делото се води... Обръщам се към вас. Делото се води за това, че вашия доверител подава лъжливи жалби за висока музика от заведението на Михайлова, която се чувала в дома на Петър Андреев. Приложимото право, това го казвам и за вас, и най-вече за съдебните заседатели, е Закона за защита от шума в околната среда и, разбира се, Закона за задълженията и договорите. Това беше краткия проектодоклад по делото. А сега, съдът предоставя на страните становище от месец април 2025 година на регионална здравна инспекция София област, от която е видно, че госпожа Михайлова и господин Андреев, ответника, не са подавали жалби за замерване на наднормени нива на музиката. Пристав това на страните, даже и на... Аз съм запознат. И на колегата. Вие запознат ли сте? Запознат съм, да. Нека остане на бюрото, след това ще ми го върнете, ако не ви е необходимо. Адвокат Вачев. Очаквам от вас становище по основателност и становище по допустимост на исковете. С по едно изречение. Уважаеми господин председател, считам, че искът е допустим, но не основателен. В срок за отговор на искова молба ние сме предявили насрещен иск. Кажете го. Кажете му размера. Размерът е 2000 лева неимуществени вреди във връзка с съставения акт. Именно от тази дата е непозволеното увреждане. Искате да бъде наказана. Това е само между мен и вас. Два пъти за едно и също нещо. Веднъж кметицата, веднъж сега. Като непозволено увреждане, това е друга. Тук не два пъти за едно и също нещо, защото искаме неимуществени вреди. Считам, че има и пряка, и непряка връзка. Съдът определи приема за съвместно разглеждане на срещния иск. Какви са ви възраженията срещу обстоятелствата, на които се основава иск? Иска на Михайлова, на Таня. Да.
Възразявам срещу обстоятелствата. Считам, че от екипът на Жоро Игнатов категорично се установи, че шумът е над допустимите стойности. Да приемем ли становището на РЗИ и София област, че не са постъпвали заявления от Михайлова и от Андреев до общинската администрация в Пирдоп и че към настоящия момент, когато гледаме делото, няма оплаквания за наднормен шум от съседи или живущи близо до заведението на Таня Михайлова? Моля да се приеме. Съдът приема становището от месец април 2025 година. Заявен е свидетел Станислава Станкова. Къде е госпожа Станкова? Госпожа Станкова, застанете до госпожа Михайлова, защото вие сте неин свидетел. Всъщност поканена сте от нея. Обещавате ли да кажете истината? Да. Само истината и никакво затаяване? Да. Всяка лъжа е до 5 години лишаване от свобода. Какво знаете за заведението? Кога е открито? Преди 3 години тя се премести. Аз съм пряк свидетел на всеки един случай. Да. Даже и помагах в момента, в който тя се преместваше. Имате ли роднинска връзка с Таня? Нямаме, не. А роднинска връзка с Андреев Петър? Слава Богу, не. Познавате ли го? Познавам го, да, покрай случаите. Значи той е нападал и мен, и съпруга ми, без никакви Нека да се концентрираме върху децибелите музика, за които е оплакването, че пречи на Андреев. За мен музиката не пречи. Значи, наистина, ние си се събираме, правим си събирания. Това е кръчма, това не е библиотека, не е сладкарница, не е нещо, което... За мен, ако няма музика, хората няма как да... Кога за последен път, според вас, Андреев е пуснал жалба или извикал полиция за висока... Точно преди една седмица и той извика патрул в 6:20 след обяд, което за мен не е нормално. И музиката не е била толкова силна. Значи, вътре бяхме 10 човека, ние провеждаме разговор, той вика патрул, тъй като музиката е силна, по негова информация. Госпожо Станкова, сега ще отговаряте на въпроси на адвокат Вачев. Колега, свидетелката е ваша. Ставайте. Да. Може ли ми кажете, имате ли представа дали е издадено становище от регионалната здравна инспекция относно децибелите на шум в заведението? Не е издадено. Този въпрос не беше много по предмета на доказване. Нямам други въпроси. Нямате въпроси. Не. Вие, госпожа Михайлова, погледнете към мен. Имате ли въпрос към свидетелката, към Станислава, към Станкова? Искате ли нещо да я питате? Пак във връзка с вашите оплаквания, защото тук леко е разместена доказателствената, точно не тежестта, оплакването. Както и Жоро Игнатов заяви, обикновено потърпевшия Андреев би бил така. Да извика, да. В засегнатото в състояние Имате ли въпрос към Станислав? Не. Добре. Изяснихме делото от фактическа страна, което налага да приключим устните състезания и давам ход на делото по същество. Какво да му направим на Петър Андреев? Какво решение очаквате от мен, при условие, че решихте аз да определя неговото... Да, аз искам просто една спокойна работа, защото ежедневието 17 часа ми е прекалено натоварено. Толкова ли е работното ви време? Ами да, аз сама работя. Търговското работно време има предвид на заведението. Ами смисъл, отварям сутрин от 7, работя до 1, после отварям от 4:30, стоя до 11. Добре. Клиентите като си отидат в 11, аз след това имам минимум 1 час работа. Разбрах ви. Искате спокойствие. И те се събират. Просто спокойствие. искам спокойна работа. Адвокат Вачев, в ход по същество сме. По първоначалния иск считам, че същият е недоказан и моля да го оставите без уважение. По насрещният иск считам, че събраха достатъчно доказателства за неговата основателност. Соча и наредба, която е за обществения ред на територията на община Пирдоп. Съгласно член 13 от същата, децибелите на звука на музиката следва да са съобразени след 20 часа, а не след 22 часа, както е обичайното. Отделно от изложеното считам, че от свидетелските показания се установиха неимуществени вреди, които е претърпял моят доверител в размер на 2000 лева, поради което моля да уважите изцяло насрещния иск. Оттеглям се да напиша съдебен акт. Всички да станат. Да. Уважаеми зрители, ако искате да разгледаме и вашия казус, обадете ни се на телефон 088-6363-444 или ни пишете на адреса, изписан на екрана. Задължително посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видите моралния вод и съдебното решение. Не пропускайте и утрешното издание. Ще разгледаме иск за незаконно сметище.
Малкият ми син е онкоболен. 5-та година. Съжалявам, но смятам, че е много грозно и гнусно вие да намесвате здравословния проблем на вашия син. Разбирате ли? Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли "Музиката му пречи". Това твърди ищцата Таня Михайлова. Ответникът Петър Андреев се представлява от служебно назначения адвокат Костадин Вачев. В момента Пристав Василев събира моралния вод. Аз, адвокат Вачев, имам един много бърз въпрос. Може ли всеки навсякъде да си направи кръчма? Има ли някакви мерки? Да е извън населено място, нещо да има, което да слага изключително много граница. изисквания. Като цялото предаване няма да не стигне, за да го обясним, но най-вече има специални наредби и всяка община определя реда, по който следва да бъдат регистрирани, на какво отстояние. Отделно има наредби на всички общински съвети за обществения ред и спокойствието, който определя в какъв часови диапазон да се спазват тези децибели. А отделно всяко заведение, регистрирано след 2019 година, трябва да има становище от регионална здравна инспекция, което да казва какви са децибелите на шум в района на заведението и дали са позволени. Ако не, се прави предписание да се пуска по-тиха музика. А възможно ли, ще ти дам и на теб думата, само да попитам, след като се установи, че Петър няколко пъти е викал полиция, няма сериозни нарушения, може ли вече да му отказват да идват? Не, те не могат да му откажат, могат да го осъдят по принцип да преустанови тези действия, но в случай, че те са изцяло злоупотреба с право и са изцяло неоснователни. А в настоящия случай виждаме, че има съставен акт, виждаме така, че музиката се чува от тях, няма становище от регионалната здравна инспекция, поради което категорично не може да се говори за неоснователност на... Кажи, Таня, бързичко. Така, бързичко казвам. При положение, че както казвате вие за общината, там ни е работното време в случая за високата музика, защото това първо не е никой дошъл да го установи и не е уточнил децибелите на колоната, нали, да знам аз колко да я пускам и така нататък. Защо тогава кметицата, акта, който ми го написа, беше в 7:15 вечерта. На базата на кое? Защото според наредбата от 20 часа до 8 часа сутринта трябва да се спазват изискванията за... В 7:15 след обяд. Да, и слушайте ме, след 20 часа просто децибели трябва да бъдат на по-ниска стойност. Това не означава, че през останата част на денонощието ние можем да пускаме каквато музика искаме. Също има определени децибели, които са на стойност 60 и ако се надвишат, отново съставлява нарушение, без значение дали е 2, 3, 5 часа. Но тук нямаме норма, която да е определена. В смисъл, до толкова аз трябва и аз вече ще си знам. Заради това първо задължението е ваше да повикате регионалната здравна инспекция, която да установи какви са нивата на шум. Отделно, ако не сте съгласни с административния акт, можете и на мен ще ми съставят акт за пресрочено време. Какъв е моралният вод? Моралният вод е в полза на госпожа Таня Михайлова. Изцата с 11 вота. Имаме и един такъв за ответната страна. Само един е гласувал за Петър. Ще ви кажа защо. Бързо. Законите трябва първо да се спазват, наредбите, и околните не са длъжни, когато всички са в кръчмата и те да са в кръчмата. Още нещо. Когато музиката е висока, всички се надвикват и става една голяма врява. Добре. А този младеж, който хвърля пиратки, той не е ли в по-голямо нарушение от това, което прави дамата? И стресира живота. И той за него няма ли наказание? Кметицата няма ли да наложи някакво наказание за него? Разбира се, но това е съвсем различно. Нищо вие просто кажете. Също подлежи на станции, да. Ще ми стресира с пиратки. Откъде на къде? Нека да поканим и съдия Сотиров да чуем съдебната Всички разставате за почитаемият съдия Иван Сотиров. Стресирате ме, моля ви. Съдебно решение. Таня Михайлова се оплаква, че Петър Андреев безпричинно подава жалби за висока музика от заведението и често вика полиция по този повод. Иска ответника да бъде осъден да й заплати обезщетение в размер определен от съда по справедливост.
От името на доверителя си Андреев, адвокат Вачев оспори иска като неоснователен, предяви насрещен иск за 2000 лева. От фактическа и правна страна, Истата Михайлова стопанисва заведение, в което звучи музика от тон колона, която според ответника Андреев се чува в неговата къща, защото е с високи децибели. По сигнал на ответника, Истата вече е била санкционирана за високата музика от кмета на кметство с глоба в размер на 50 лева. Истата беше длъжна да докаже вреди, които да са пряка и непосредствена последица от виновното поведение на ответника. Вината на Петър Андреев се предполагаше до доказване на противното. При постановяване на съдебното решение съдът взе предвид документален репортаж на Жоро Игнатов с продължителност 20 минути и 17 секунди и становище от 23 април 2025 година на Регионална здравна инспекция Софийска област. Мотивиран от горното, съдът реши: отхвърли изцяло като неоснователен и недоказан иск на Таня Михайлова против Петър Андреев за вреди от неоснователни жалби. Отхвърли като недоказан иск, насрещен иск на Петър Андреев за 2000 лева за вреди, причинени от Таня Михайлова. Закривам съдебното заседание. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и утре от 11 часа. Ще разгледаме иск срещу съсед, който е изградил незаконно сметище в имота си. Адвокат Вачев, благодаря.